Под навеса почиваше шейна. След тежък труд за отдих тук се спря и тракторният плуг и изморен се сгуши на страна. Шейната шеговито подхвърли на плуга. Разпъшка се сега. А питай мен, по време мразовито, сред вихъра студен, по цели дни летях. Подири ми пък облак снежен прах. А ти ора там някаква си нива и от умора свят ти се завива. Не си сестрица права, обърна се плугът към нея. И смея направо да ти кажа аз, че тази твоя слава е само за минута или час. Ти идваш шумно, бързо отминаваш, а подир тебе ни следа. А аз наистина вървя по-бавно, но на полето равно, след мен черней дълбоката бразда.